Добре, давайте в новата епизод, мотовлог. Пръв мотовлог. Това е лето, който има 9 животи. Не е връзка. Дай ти уя да види. Мотор? Да. Няма. Иначе чекам от другара с тротинета, съди трябва да дойде. Виките знае. Знае ли какво не? Мисля, ако сте ме пратили на стария канал. Ай ти ама не може. Аха, пешки, ти здрави се, като ме помала. Яде. Па я да Снимай проверя угол, а не кой. ама кой. Па тако си снима. Си не имаше мотор да проверя. Не смятам ти го на имаш ли кой южа, но не знам дали е върна. Отиде я да ви. Дей бе, ти киде, не е способен. Я не е способен, срам те било. Кидай, кидай. Ако съм почетник, не значи дека... Ти влог. Не! Не, аз да пробвам да ги скарам. Ай за видът. Или обездоля в дек. Абе ти нагоре аз ще ги изкарам, здрав ли си ти? Шо е ти страшно да ги изкараш? Ти ме дали си хоче. Хайде. Иначе лайк, share, subscribe. Evo ga i Miki. Готово цвъркна, човеци, готов край. Сега ще беше видеото. Абе, мотовлог снимам свободно. Ovo je zarije 100%. Защо си ритне? Е, бати, тома се бати. Смири ga, Не може да го замирам. Не се види. Не, бом го крана. Ебе на 2 ga pušta. Че, не може, много е мреняло. Мреняло е. Напой ще е мреняло. Вози. Ali ja nemaš internet čovjek, od včera nemam internet, nešto izbacimo se. Ubacali! Ке ga obrnem, ugasi! Ugasi! Не може да стигнеш от тротинета. Па шо фана да ти излезе коня, шо?
Ali možeš čekao se izdigne. Inače, mene je tako interesantno trotinjatom, ja ga je vozim. A kad ti bude imao automatik, ima se vozimo. Motovlogovi, svako da. Inače, fan, ja pregled tamo na shortsu i na video to 150 i 200 ili koliko imaš. Štora me! Što? Zdrži, kos? Drži ga. Drž be. Ah, da ti jebo majku. To je ti kad si profesionalac. Ne može vrkiti ga stane, nema šanse se vozi sa njega više. Aj. Miki, gaz do kraj! Može da padne izdignovanje. Sad što ga Miki mnogo brzo pušta, kupilo ga i džapne na dno. Glej kako stima, glej. Kosti u prstite.
damo? Sedi! Sek se utepa! Nemoj gale, sek se utepa! Много му да. Не. Па и трябва 8 скила. Ама втора нагло. Не, какво скокавам по дупкицата, мама му се треса. Дека да ви дали. Чек мора да ga snima. Има вам бе, кидо. Ajde, okej, dobro. Вам дали ми нещо место изход. Te pali su. Ne, dobro. Zastara nešto reče, aj. Dej be tu. Вам дали. Dupki samo da ne. Aj правите се мои. A, da mi izje, da mi... Be... Ma ja mislim da tu ima negde dupka, va koji tu je? Da, moj skokni be vidi da li ima dupka. Мой да ви има. Гаси, гаси мотор. Кажи ми на кое место се го тепа. Що викна? Е, светлото изкриво. Да, ви скриви